Здравейте отново, това е втората част от задачите, в които ще решим една за указатели и една за рекурсия. Предния клип стана доста дълъг, затова го разделих на две. Надявам се тази част също да ви хареса. Нека продължим с втората задача, а именно да упражним малко чисто указателите. Тук дори ще използваме пак swap и пак print, само че този път ще използваме декларациите на масиви с указатели. Нека първо започнем с swap, който този път ще го направим с pointer и искам да видите, че тук няма да има особена разлика в ефекта, който искаме да получим. Дали ще ползваме референции или указатели. Ако направим first second, принципът е доста идентичен. Нека не забравяме. Референциите, които подавате, са стойности. Указателят е съвсем друго. Указателят тук ще бъде адрес. С други думи, вие когато искате да запазвате темп или числото тук, трябва да дереференцирате или да използвате да кажете звездичка още веднъж на самия указател, за да му вземете стойността. Това реално ще превърне от 0x така адреса, ще ви даде стойността на този адрес. Аналогично ще продължим нататък. Звезда first ще стане равна на звезда second, или с други думи стойността на указателят first ще стане равна на стойността на указателя second и съответно second ще стане равна на temp. Това е swap с указателя. Ще направим един print RR, който ще ни приеме един масив и сайзът му. Само че така, всеки път си ги бъркам тези квадратни скоби. И плюс std cout това този път нямаме матрици, имаме само един cout, нека един да е зле да сложим един endline и сега е време да направим нашата функция, която ще приемем масив RR и неговия size. Идеята тук е да не ползваме for cycle. Искам да го направим без for cycle. Ако искате се опитайте сами да решите задачата, паузирайте видеото и ако имате затруднения, вижте решението. Идеята, която искам, по-скоро подхода, който тук съм избрал, е да вземем да работим само с указатели. Съответно искам да хванем първия елемент на масива и последния. Тоест да имаме два указателя с едно в началото и края, ако 1, 2, 3, 4, 5. Така ще го направя. Значи ще имаме тук този първата чертичка, тук ще е първият ни указател, а и тук с двойно ще направя се едно указателя към втория елемент. Ето така, към последния. Съответно ще имаме един указател към първия, един към последния. Как да го направим това? First. От указателната аритметика знаем, че RR само по себе си е указател. Съответно, това е указател към първия елемент на масива. Ако искаме да отидем до последния, знаехме, че примерно RR от T е абсолютно еквивалентно на RR плюс I. Съответно, елемента трябва да го вземем пак с дереференциране на указателя. Ето така. Аналогично, за да отидем на последния елемент, трябва да направим RR плюс кое? Плюс size, защото ние знаем колко е елемента, минус 1, за да му вземем индекса. Понеже size е размерът, който броим от 1, не от 0. Затова владим единицата. Използваме while цикъла, за да въртим до кога. Понеже ще местим first и last, съответно first ще го местим надясно, не искаме да ги разменяме. Ще разменим едно с 5, след това трябва да преместим първия указател, да го преместим на следващата стойност или 2. Вторият указател трябва да го преместим навътре. Разбирате ли? И двата се приближават с едно към средата, докато не се разменят. Точно там искаме да спрем. Искаме да спрем при потенциална възможност за разместване, защото ако смените тук 2 и 4, съответно двата указателя се разменят, вие не искате пак да правите swap, защото ще ги върнете в оригиналните места. Съответно, докато first е по-малко от last, това ще ни бъде проверката. Знаем, first,
ако first реално задмине тройката в случая, този цикъл ще спре. Ще направим swap на first и last. И какво казах преди малко? Бутаме първият указател надясно, вторият наляво. С други думи ще кажем first плюс плюс, last минус минус. Това е решението на задачата. Изглежда много чисто, различен начин на гледане върху това как може да обходим масив и да правим операции над него, което е супер удобно. И сега ще го изтестваме. Ще направя просто тук с кажем R5. И всъщност направо ще вземам входният от тук. Ще направим print RR на RR. Ще му кажа reverse. Всъщност тук трябва да е указател. Моя грешка. Нека направим size равно на 5. Няма да го въвеждам. Достатъчно мързелив съм. Това е от характеристиките на програмиста. Нас винаги много ни мързи, затова всичко си оптимизираме. Разбира се, тук принтара трябва да му добавим и size, който даже ще го изнеса в променлива. Ще направим така. И ще кажа reverse RR от RR и size. Отново ще изпринтим. Най-вероятно. Това е първата задачка. Искаме task 2. 83549, което е точно правилният отговор. Само тук искаме да направим space, не нов ред. Така, ето го 94538, 83549. Това е много по-ненатоварваща операция по принцип с прогресивно нарастване с размерността, т.е. дали тя ще бъде двумерна, тримерна и така нататък. Това е задачката за масива и как да направим реверс, указателите. Тук наистина искам да обърна внимание на тези неща. Указателите наистина много помагат и това с течение на курса, ако така мога да го нарека, или видеята, поредицата, която качвам, ще видите колко повече ще почнем да ги използваме. И последната, но не на последно място, остана задачата с рекурсия, а именно да напишем една рекурсивна функция, която приема string и връща броя на малките и големи символи в него. С други думи, даже тук ще го напиша. Ето това. Ще го въведем, ще видим колко са. Сега в момента не мога да ги преброя. Но да, това е идеята. Съответно, рекурсията, знаем, трябва да мислим в базов случай. Нека да започнем с нея. Get upper and lower count. Ще приемем char масив str. Но това само по себе си тук няма да ни стигне. Нека ви покажа защо. Кой е базовият случай, когато... Кой обикновено е базовият случай, когато имаме стрингове или масиви от чарове? Знаем, че стринга накрая има терминираща 0. С други думи, нека направим базовият случай, а и по принцип, когато пишете рекурсивни функции свързани с чар масиви, винаги базовият случай ще ви е свързан с терминиращата 0. Ако str, звезда str стане равна на терминиращата 0, съответно, нали, колко има? 0 има. По принцип, за да реализираме задачата, виждате, тук веднага светва червеното и проблема. Значи, първо е void, имаме get. Обикновено това малко side note, когато имате функция, която започва с думичката get, тя се нарича getter. Това се учи по обектно ориентираното програмиране и съответно, нали, в класовете, когато пишете, нали, искате да използвате някаква част от голям обект, пишете getter. С него вземате някаква стойност. Когато има тази ключова дума get, това обикновено връща някаква стойност. Функцията. Дали е int, дали е char, дали е bool, но рядко е void. Void функциите обикновено променят стойности. Затова тук аз би го кръстил с глагол. Ще го кръстя count upper and lower и съответно тази функция, за да може тук, нека въведем, тук ще направим lower upper, така, само че две ще ги инициализирам за 0. И това, което искаме е след изпълнението на
count upper and lower, да подадем някакъв стр и съответно двете стойности, за да може да ги променим в тази функция и от тук надолу, от 18 ред надолу, ние да имаме вече променените стойности. Това ще е много удобно, точно защото, разбира се, тук задължително с референции, за да може извън скопът на тази функция промените да бъдат реализирани, за да може рекурсивно да извикваме и да пазим или не мога да намеря на български по-точен термин, но в програмните среди се нарича preserving the value, т.е. запомняме стойностите на lower и upper през различните извиквания на функцията. И това е постижимо именно благодарение на рекурсията. Сега тук спокойно няма да ретърнем 0, защото това е функция void. Трябва да направим нещо и само да ретърнем нищо, защото е void. Ами, колко ще са lower и upper, когато подадем никакъв стринг? Двете са равни на 0. То няма какво да броим. Съответно ще кажем lower равно на upper равно на 0. Това не е базовия случай. Перфектно. От тук нататък трябва да помислим какви са останалите случаи, за да може да се докараме общото до този базов случай. За целта, все пак тук става въпрос за главни и малки букви. Нека се направим две помощни функции. Както виждате, всяка задача има някакви помощни функции. Това е хубавото и една голяма част от програмирането, разделянето на големия проблем на някакви подпроблеми. А именно подпроблемите ни в момента са как да изброим lower и upper characters, с други думи малки и големи букви. Ще направим тези функции булеви. Да ни казва дали текущата буква от нашия string е главна или малка, съответно. Is upper, bool is lower. За да проверим дали един character е upper, буквално можем да направим по-голямо или равно на A и по-малко и равно от главно Z. Това защо работи и как работи? Разбира се, тук виждате, това е, ако идвате от някакъв друг програмен език, това може да не ви прави впечатление, но както видяхте, тук не можем да ползваме тези скоби, защото това прави const char от два елемента с size 2. С други думи, това го приема като string. Двойните кавички в C++ са приети като string, затова тук трябва да ползваме единични задължително. Отдолу какво се случва реално в това? Ако буквално се представите, че буквите са все едно в някакъв интервал, все едно от 0 до 30, само че в този случай са от A до Z, но реално отдолу се случва точно това. Всяки един характер го репрезентира, дори всеки символ е репрезентиран от някаква стойност. Това е благодарение на така наречената ASCII таблица и реално става неявно кастване на тези характери отдолу към съответните им числа или репрезентации. Мисля, че 97 число 97 репрезентира малкия характер A и съответно проверява дали характера, който сте подали, е в този интервал на ASCII стойностите, ASCII репрезентациите на A и Z. Съответно. Така работи отдолу. Това е за по-така любознателните и съответно в случай не е това хайлайта и нещо важното, върху което искаме да се концентрираме. Искаме да направим просто двете функции, които съответно да не проверяват за upper и lower. Аналогично, както казах, защо и как работи в горната функция, по същия начин работи и за долната функция. Супер! В момента имаме функции за проверката дали една функция дали един характер е главна или малка буква, смесих езиците, но как ни помага това? Нека тук направим извикването, рекурсивното на самата функция. Ще кажем, понеже стринга сам по себе си е масив, ние трябва да го придвижим. С други думи ще кажем str++, да отидем на следващата позиция в стринга, тъй като текуще вече сме го проверили, lower, upper. Това ще направи рекурсивното извикване и в момента какво искаме да направим. Значи, ние пускаме рекурсивното извикване и искаме, тук е важно да се отбележи, след това да направим проверката, за да увеличим lower и upper. Ако is upper от звезда str, тук може да кажете str от 0, но, както знаем и от предната задача също може да сте видели, звезда str е абсолютно същото. Ако
е upper, казваме upper плюс, увеличаваме със стойността. Else if is lower, за да статъра, увеличаваме lower плюс. Сега, тук това има някой начин да се напише. По принцип може въобще тук да няма else if, но аз ще го направя така, защото така смятам, че е доста по-чисто, защото няма как, не според мен, просто математически няма как един character е текущи ние да е едновременно главен и малък. Съответно това би сработило. И още това е логиката. Имаме базовият ни случай, който спира, когато стигнем терминиращата нула, имаме рекурсивното извикване и увеличението съответно на двете стойности в референциите. В двете стойности на референциите тук. Това ще ни гарантира тяхната промяна или стойностите извън викането на тази функция, с други думи в мейна, тук от 35 ред и надолу. Нека тук работим дори с hardcoded string, за да можем да видим резултатите и сега ще кажем std cout lower std endline и upper съответно. Да видим дали това е сработило. Да, тук ни показва warning, че ISO C++ forbid value забранява конвъртването на някакъв стринг до чар звезда. С други думи, тук ще имам един const отпред, защото това е някаква константна стойност, const char, то hardcoded не се променя. Това сега би трябвало да се махне, да. Така, в момента не е изкарал нищо, защо? Да, разбира се, ето тук доста елементарна грешка, да видите каква е разликата. str++ е тук е реда, който реално се обърква. Можете да помислите защо това е проблем. На всяко рекурсивно извикване тук ние ще прескачаме елемент. И str ще започва не откъдето трябва. Ние тук искаме да прескачаме просто една позиция. Текущия str плюс 1. Това ще сработи, защото в случая не искаме да модифицираме, а просто на позицията, на която се намира текущия стринг, искаме да го инкрементираме. Да сменим указателя. Съответно имаме lower 8, upper 6. Нека да преброим 1, 2, 3, 4, 5, 6. Са главните S, VA, FO и W. 4 плюс 4, 8, точно така. Виждаме, че всичко работи като хората. Ако сложим ABC, трябва да е 3.0. Да. Ако поеднем ли празен стринг, ще имаме 0.0. Това е рекурсивната задача. Виждате как работи концепцията. Тази е малко по-сложна. Трябва да се сетите тук да направите това извикване. Проверките съответно, str плюс 1 тук. И задължително моят съвет тук е винаги почвате от базовия случай, защото е най-интуитивен, но там нататък задачата малко или много се разгръща сама по себе си. Това е хубавото на рекурсията, че с малко логика нещата винаги буквално се пишат сами и чисто интуитивно може да се сетите как да ги допълните. Това беше от мен за днес. Надявам се тези задачи да са ви били полезни. Ако искате още такива видеа, пишете в коментарите, можем да решаваме, може да ни давате съжещени какви други задачи бихте искали да видите. И да, понеже смятам, че това е най-добрият начин, за да може някой да се упражни именно просто задачи. Надявам се да ви е било полезно пак и ще се видим в следващото видео.